Здравейте, вие сте с програма Христо Ботев на Българското национално радио. Започваме втората част от днешния предизборен диспут с тема «Медии и общество между обществения интерес и политическия натиск». Темата е договорена в подписано споразумение между Българското национално радио и политическите партии. Дебатът днес е разделен в три части с по 5 участника във всяка, като всеки от участниците днес ще разполага с 8 минути и ще се представи по поредността, определена чрез жребий, изтеглен в Централната избирателна комисия. Освен в ефира на програма Христо Ботев, този разговор може да проследите и в платформата Аз избирам на Българското национално радио. Студиото вече са втората група от участници, а ще ги съобщя в реда, в който те ще говорят. Според този жребий, политическа партия Русофили за възраждане на отечеството и нейният представител Светлана Лакова. Здравейте, добре дошла. Здравейте. Политическа партия Коалиция за теб България и Станислав Косаков. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Политическа партия България на труда и разума няма да присъства, няма техен участник тук. Продължаваме нататък. Политическа партия Правото. Мария Колева е нейн представител. Здравейте, добре дошли. Добре, здраве. И Политическа партия Възраждане, Искра Михайлова. Здравейте, добре дошли при нас. Здравейте. Искам да започнем да въведа и слушателите ни, които сега започват да слушат, защо избрахме такава тема и защо тя е важна за България. Защото българските медии неведнъж са били обект на критики в доклади на редица международни организации, като във всички тези доклади се казват, че България е държава пример за непрозрачно финансиране на медиите, а политическият и корпоративният натиск върху журналисти и медии е ключов за отстъплението на свободата на словото. България е дадена и като пример, като държава, в която най-много журналисти страдат от така наречените слаб дела. Това са стратегически съдебни спорове срещу журналисти и медии, които нямат реално основание, но целта е да сплашат журналистите или да фалират по-малките медии. Госпожо Лакова, кое от тези изброени критики към българските медии и опита за натиск над тях според вас е най-важен и трябва да се промени? Да, за съжаление и аз поделям това мнение на международните организации и наблюденият над медиите в страната. Медиите са свръзката между политиците и гражданското общество. По учебник знаем, че медиите са средство за масова информация, осведомяване и комуникация. Ролята им се изразява в посредничество между гражданското общество, властта, чрез вас, журналистите. Журналистите са тези, които съобщават, предават новините, като разкриват различните гледни точки и мнения по определени проблеми. Чрез етичният кодекс обаче, българските медии приемат и посочват своите ангажименти да предоставят достоверна информация, за да могат гражданите да играят активна роля в условията на прозрачна демокрация. Така ще се гарантира конституционното право на гражданите, защита на личното достоинство и неприкосновеността на личния живот, правото на безопасност и сигурност. Общественият интерес обаче е формиран още в римското право, който характеризира всеобщото благо и всеобщото благополучие. Защитата на обществения интерес е в центъра на политическия дебат на всяко демократично общество. Извинявайте, че ви прекъсвам, а вие сте подготвили да ни прочетете ли нещо? Да, имам разработка по темата. Ще слушам разработка по темата. Няма въпроси да има към вас? Или? Тя е свързана, имам съответно въпроси и отговори. Добре. Така. При демокрацията общественият интерес се извежда от гражданското общество. Актуалният въпрос днес е кой определя обществения интерес. Първото, което прави Хитлер, е ограничаване на свободата на словото. Гонение над журналисти и налагане на фашистската и тоталитарна идеология. Нима нямаме ограничаване на словото днес в 21 век. Това е свързано и с вашите въпроси. Кой го ограничава днес в 21 век? Спираме информационни канали. Кой ги спира? Телевизии се спират. Факта, че си представител на определена държава или определена националност, нямаш право да споделяш новини,
Блокират се интернет пространства с решения, държавни решения. Държавни решения? Да. А как биват спусканите към медиите? С лобиране от инвеститорите и собствениците на тези медии. Тоест, за вас кое е по-важно? Да знаем кой е собственик на една медия, за да можем така да разберем на какво се дължи поведението й? Или натиск, който корпорации упражняват върху журналисти и върху медии? Икономически и друг тип репресивен натиск. Така наречените слаб дела, например. Така. Нашето виждане на политическа партия Русофили за възраждане на отечеството и моето наблюдение като специалист в посока маркетинг е, че трябва да има точни правила и да не се позволява това лобиране на инвестиции и влияние и манипулиране на обществото. Кой трябва да ги изработи, ако вие бъдете част от бъдещето управление? Правилата трябва да бъдат изработени в Народното събрание. Ние сме за парламентарна република. Ние сме против президентското управление и президентска република. И от кое правило бихте започнали? Тоест, откъде ще започнете да променяте този медиен пейзаж, който не е чак толкова добър? Има много хубави нормативни документи, кодекси, които журналистите и медиите са възприели. Да, но не са всички. Само формални, това са само формални документи, които не се прилагат. Допуска се създаване на фалшиви новини, няма контрол над този факт. Създават се истории, съчинения, манипулации над фото и видео изображения, така че човек не може да бъде защитен от личното си пространство, личното му достоинство не може да бъде защитен. Кой е регулаторът, който трябва да наблюдава според вас безпристрастно поведението на медии, които предлагат фалшиви новини, неистини? Кой трябва да проверява това? Доколкото към момента съществува съвет за електронни медии, но такива контролни функции трябва да му бъдат вменени, тъй като и да бъде търсено наказателна отговорност при проверка за създадени такива фалшиви новини. Тоест, още институции трябва да бъдат впрегнати в наблюдението на медиите, според вас? Към момента съществува съвет за електронни медии. Би могло да се доразработи неговата структура. Да, но те нямат наказателна, такъв тип наказателна функция. Това значи усъвършенстване на нормативната уредба. Бихте работили повече за закона, който... Закон за радио и телевизия, част от който е и работата на съвета за електронни медии, така ли? Да, така, но не само радио и телевизията, нали, в медиите се включваме по-широк кръг институции, които се изявяват като медии, да. Основно е закона за радио и телевизия. Остават ви 4, малко по-малко 4 минути, ще ги запазите ли за... Да, ще ги запазя, благодаря. Добре. Господин Косаков, същия въпрос и към вас. От изброените проблеми с медиите, които наблюдават всякакви организации в България и по света, коя според вас е? Аз бих искал да започна с това, че ние живеем в едно общество, кризисно общество, в което се формира демокрация. Тя се консолидира, но за съжаление по-бързо се консолидира мафията и най-различни други структури в България. Демокрацията, най-краткото определение е, че това е диктатура на общественото мнение. А медиите са тези, които формират, те са един от най-важните фактори за формиране на общественото мнение. И главният въпрос е в каква степен съвременните български медии изпълняват тази роля. Да бъдат регулатор, критично насочени към всички проблеми, които съществуват в българското общество. И аз считам, че една част от медиите изпълняват тази роля. Има и качествени предавания, и много качествени журналисти. Бих посочил специално радио, българското национално радио, като един остров на свободното слово, където може да се чуят и граждански позиции. Но общо взето, между медиите и гражданското общество съществува пропаст. Нашето мнение е, че голяма част от медиите не изпълняват тази функция да служат, нали, за сериозни дебати, да дават възможност, нали, да се поставят граждански проблеми и така нататък. Пример давам с Българска телеграфна агенция. Там се провеждат стотици
пресконференции, на които не присъстват големите медии. Българската телеграфна агенция има съвсем различна функция. Тя трябва да събира новини от цял свят и да ги представя на обществото. Но защо се отвори тази пропаст между медиите, която вие казахте, между медиите и обществото, и между медиите и политиците? Какво повлия на медиите, че се случи така? Ами повлия това, че в продължение на дълги години имаше много засилен политически натиск. Имаше така колаборация между политици, партии, олигарси, зад кулисие. Фактически журналисти бяха уволнявани и този натиск се изразяваше в най-различни форми и направления. Но една от причините, за да не може пълноценно медиите да изпълняват тази функция, е, че те страдат също от сериозни недостатъци. Примерно, медиите отразяват всички процеси, но най-малко табу е какво става в българските медии. Един от сериозните недостатъци на медиите според нас е, че се отделя изключително много внимание на негативните новини. Земетресения, пожари, наводнения и така нататък. По-малко внимание се отделя да се разглеждат проблемите и да се търсят решения, т.е. да се въздейства. Т.е. ако човек хване един вестник или слуша едно предаване, то да, вестника да пари в ръцете, предаването да доведе до някаква промяна. Затова, защото думите загубиха стойност. Кой има полза според вас от това да са пренебрегнати този тип аналитични предавания, които дават информация отвъд съобщаването на някакви страховити тука, факти? Тук голямо значение има и самата аудитория. Значи ние не сме така наблюдатели отстрани, ние също носим вина. Тоест хората, тъй като ориентацията е главно върху жълтите вестници, жълтите новини и примерно една голяма част от българите гледат турските сериали, забавните предавания и другия по-малко внимание на тези политически предавания, които все пак дават някаква насока за развитие. И според мене всичко това се дължи на този втори голям проблем, който съществува, свързан с недостатъчно внимание, което се отделя на духовното развитие на обществото. Илюзия, че нещо може да се промени в България, в икономиката, в политиката, ако първо не се променят нещата в духовната сфера. В науката, в образованието, в културата. Тоест, те са водещи. В България се утвърди една ценностна система, която на първо място поставя парите. Пари, пари и пак пари. Индивидуализъм, егоизъм, понеже говорим за бързо за медии, забогатяване, което... Разбирам тезата ви, да. Вие сте директор, бил сте учител и директор. До каква степен според вас, още от най-ранна възраст, медийната грамотност е важна? И в контекста на неистините, които излизат в страшно много медии. Ами това е изключително важен проблем и за съжаление преди години имаше такава връзка образование, наука, култура, производство, медии. Децата отрано да получават една култура. Тоест, ама тя не е била до край успешна. Извинявайте, че ви прекъсвам, да. Това е част от моето време, но тя не е била достатъчно успешна, защото виждаме няколко поколения, които нито добре се ориентират в това какво е фалшива новина, нито медиите, които да използват. И всъщност затова и българското общество е толкова разделено, точно заради лошата употреба на медии. Така че това, което е било преди години, май не е сработило. Какво бихте променил сега? Така е, необходима е така сериозна концепция, нали, и това, което поставяте вие като проблем, действително в момента не се работи по този проблем. И ние считаме, че трябва, нали, да настъпи промяна в цялостта регулация. Вие зададохте въпроса, кой е отговорен. Трябва да има граждански контрол по отношение на финансирането на медиите и тук е нашето предложение е създаване на един такъв борд граждански, който да включва не само представители на медиите, представители на гражданското общество, който да разпределя парите, тъй като в момента вие знаете, пари от държавния бюджет, медиите са зависими и те изпълняват определени поръчки. В България, за съжаление, примерно от Германия, от северните страни, където има така значение гражданския глас, тук медиите са политизирани. Хубава идея е тази за гражданското общество, което да контролира и начина на финансиране, само че според мен тя по някакъв начин не е достатъчно силна, не че не трябва да има гражданско общество, напротив, но по какъв критерий веднага някой ще ви попита,
трябва да изберем гражданите, които ще контролират медиите. Да. Това е отново една много широка фуния. Така е. Трябва, нали, най-напред да се разработят критерии. Според нас необходими са не промени в сегашния закон за радиото и телевизията, необходим е нов закон, тъй като изцяло е променена медийната среда в България. Остават ви 2 минути и 40 секунди, ще ги използвате може би след малко. Да. Госпожо Колева, започваме там, откъдето започнахме преди малко. Добре. Аз смятам, че най-същественият недостатък на българският медиен модел, това е непрозрачната собственост, концентрацията на собствеността и монопола върху механизмите на саморегулация. Това, естествено, тази собственост, която не е ясна, първо, кой стои зад нея, с какви интереси, откъде се финансират тези медии, защото в България основните медии, поне в телевизиите, доколкото знам, са чужди медии, което имаме една национална телевизия и там 2-3 малки национални български медии. Големите медии, за съжаление, са в чужди ръце, което ние не знаеме. Тези медии какво искат да направят с... защото за мен в България не знаят кой стои за тях, кой ги финансира, по какъв начин ги финансира. Знаем, че също в България, за мен поне, медиите са най-важната власт. От така, другите три власти. Позволете ми тук да ви прекъсна, да ви кажа, че всички големи телевизии в България има публичен регистър, в който може да се види кой е собственик на медията. Така. И, но от друга страна, Министерство на културата има проблем, защото те са принципалът там, където по един закон, който един депутат внесе преди време собственик на медии, Министерство на културата казва, че имат проблем с разбирането въобще на истинските собственици. Тоест, как може да се промени това, един регистриран човек като собственик, а той не винаги е собственикът. Да разберем кой стои зад една именно медия. Защото, примерно, може да се при регистрацията и да се приеме в закона една промяна, че ако по принцип стоят някакви несъществуващи лица или някакви формални поставени лица, всъщност може да се носи или да се отнеме лиценза на тази медия, примерно, защото в крайна сметка ти, когато лъжеш и подвеждаш и не знаеш кой стои, какви пари стоят за тези хора, които ти си за тази медия, нали, знаете, че там може да има и пране на пари, хора, които перат пари, хора с пари, които са от наркотици. По този начин се изпират парите, като закупуват една телевизия, но сложат и ни поставени лица. Въпросът така, че е, кои може са да се направи законодателно, които трябва да контролират този процес? Така, за мен към настоящият момент това е СЕМ. Нали? Те трябва да контролират тези институции, но тук, примерно... Но те нямат разследващи функции. Сега, аз казвам, защото контрола, ти за да... Другата институция, която трябва да осъществи този контрол, е прокуратурата. Но прокуратурата трябва да бъде уведомена за някакво нарушение на закона, за да може да започне разследване срещу тази медия. Тук става въпрос, че СЕМ е институцията и закона за електронните медии трябва като цяло да се промени, не само за радиото и телевизията, защото там трябва да се дадат текстове в законодателството, които да се търси и отговорност. Защото сега СЕМ ми отговарят. Знаете ли, когато аз сигнализирам за нарушения от медии, примерно скоро с медиите имахме сигнал срещу националната телевизия, защото в момента националната телевизия дискриминира и нарушава правата на тези кандидати, депутати за народни представители, от всички извън парламентарни или тези, които са били в парламента. Какво означава? Закона е един за участие в изборите. И не могат те сега в момента да ми кажат, тези, които не са били в парламента, ще участват в диспутите по 2 минути, а на другите ще им даваме по 1 час и те само ще участват. Ама аз на този искам да му задам... Ама това не го решава националната телевизия. Това е записано по закон. Тоест... Не е верно. Я ми кажете къде има, в кой закон има, че трябва да се разделят така парламентарните групи извън парламентарните. Посочете ми в изборния кодекс къде го има. Няма го това нещо. Медиите точно това, защото правят това, което им е изгодно. Нали? В изборният закон и в текстовете на закона за изборния кодекс пише, че всички сме равни в участието си и имаме равни права на медийно участие навсякъде. И защо според вас не ви канят?
Моля? Защо според вас не ви канят? Ами защото ще бъде, казвам ли истината за корупцията по високите етажи, защото точно тези медии се контролират от олигарсите и от тези от по високите етажи в държавната власт. Но те са им скритите пионки, които по принцип манипулират общественото мнение и прикриват престъплението на тези по високите етажи. Лично аз съм човек, нали, като председател и като адвокат, като гражданка, не като адвокат, като гражданка, която с години имам силна гражданска позиция и съм първата, която съм тръгнала да се боря срещу тези по високите етажи. Всички медии, за съжаление не съм уведомявала вас да видя как ще реагирате, но националната телевизия, другите телевизии, големите медийни телевизии, аз съм им представила доказателства с официални документи, които уличават и на база тези документи, представени пред съд, съдии, прокурори, министри, кметове, шефове на НАП, шефове на банки, могат да бъдат подведени моментално под отговорност. Нали това е работата на медиите? Веднага да ги вземат. Аз ги имам официални документи, представени пред съд. А защо не сте ги представили и на прокуратурата, например? Аз съм ги представила именно това и казвам медиите да кажете на главният прокурор. Господин прокурор, ето тук са представени доказателства, представени пред съд за корупция по високите етажи. Обаче медиите сте тези, когато разпространите тази корупционна схема по високите етажи, има обществен натиск, тези хора ще бъдат осъдени. А вие ги прикривате. Медиите прикриват корупцията по високите етажи, защото им се плащат пари. Плащат им се пари да прикриват. Спомняте ли се от една висока медия, голяма медия, която дори не е на първо място, когато на протестите бяха и съобщават в ухото и казват, кажете там, кажете нещо за протестите в чужбина. Тя каза, ма аз нямам информация, ма ще излъжа нещо. Ето това е. Медиите са най-големите престъпници в българската държава. Те прикриват престъпленията и не изпълняват ролята си на обществени медии, които да запознават с проблемите, с корупцията. Това е работа на медиите. Имате две да минути, разпространява и да има обществен дебат върху тях. Защото когато има обществен натиск, тези политици ще бъдат осъдени. Вие до сега да имате... Я ми кажете, коя медия до сега е направила да поднесе на обществото това, което става в държавата. Няма. В момента също се манипулира. В момента още, преди да започнат изборите, вие вече медиите сте определили кой ще бъде на първо място и с какъв процент. Ние ама нищо как сте не сме решили, определили, че ще бъде? Защото там не. Някакви социологически изследвания, социологическите фирми, които получават пари, много пари, милиони получават, вече са решили кой ще бъде, защото тези хора са си купили вече гласовете. Тези партии, които ще влязат. Отваряте много дълга тези тема. Тези партии, ето тези партии, обществеността трябва да бъде наясно и медиите трябва да разпространят това. Аз питам, как тези, в тези правителства, тези партии, които сега пак ги правите, че ще бъдат избрани от народа в Народното събрание, ние. Така медиите ги правят, точно медиите разпространяват тези и внушават на хората, че ще влязат тези партии, затова хората не искат да излизат да гласуват. Как преценихте, че тези партии в момента преди месец и половина не можаха да сформират правителство, второ правителство, за да останат и сега ако влязат същите партии, ще сформират правителство. Какво означава това? 47 секунди ви остават. Виновниците са медиите. Най-големият виновник са те. Сега, тук исках само да допълня, че в регламента на ЦИК е упоменато коя партия колко право, колко време трайне има, може да има в определени медии. Може да го погледнете там, това го има. Но сега да не губи време и на слушателите ни, и да се обърна към... Не. Едно изречение. Да. Сега, това, което поставя... Господин Станислав Косаков. Госпожа Колева е така. И действително в момента има нужда от промяна на регулацията, свързана с предизборната кампания. Тя се провежда по един модел, бюрократично. Гражданите нямат възможност, те се объркват, тъй като много време действително се отделя на парламентарните партии, по-малко време на другите и в края на края ще се получава така, че се формира обществено мнение, което е в полза на тези партии. Значи там трябва желязна регулация, която да дава възможност действително равнопоставеност и промяна. Промяна за това, защото в момента и медиите формират иллюзията, че
може, нали, да се излезе от настоящата криза в България чрез избори. Не може да се излезе. Българската криза е драматично тежка. Тя е криза на идеи, криза на ценности, дефицит духовен, особено след малото поколение, дефицит на разработване на модел, по който България да се движи. Аз допусках, че вие ще имате реплика. Да изчакайте да... широк обществен дебат по този въпрос. Да, благодаря ви, но нека вървим в реда, в който аз допусках, че само едно изречение ще, и затова ви дадох тази възможност, иначе по регламент в момента би трябвало да говори госпожа Искра Михайлова от Политическа партия Възраждане. Говорим за натиск, обществен интерес и политически натиск над медиите. За вас какво е на първо място от изброените критики към българските медии? Тук се чуха много от тях, аз казах една част. Финансиране, собственост или слаб делат? Първо трябва да направим едно разграничаване. Няма как да сложим под общ знаменател абсолютно всички медии, както и всички журналисти. Това важи в всяка една сфера на живота, както не може да се каже и за всички политици. В крайна сметка, тук в момента всички сме политици и смятаме, че имаме разлика от, да речем, дадено статукво или една от друга политически организации. Но в полза на обществения интерес е през медиите да идва достоверна информация. Информация, чийто източник е ясен, доказан. И по-скоро тук минахме през някои от конкретните проблеми в България за политическия натиск, за олигархичния натиск, но трябва да отбележим нещо, което до момента не сме коментирали. И това е манипулацията на общественото мнение от задгранични сили. Ние казваме, че има медии, които работят без прозрачност, но има една огромна група медии в България, които всъщност са ясно финансирани от чужди правителства. Това е нещо, което е ключово важно за оформянето на общественото мнение. И чрез точно такъв вид медии ние можем да проследим, може би последното десетилетие особено, последните години много засилено, точно контрол над общественото мнение през тези организации. Извинявайте, че ви прекъсвам, предполагам, за да уточним за слушателите, ние имате предвид така както западни правителства, така и руското правителство, за което нашите служби казаха, че български журналисти и медии са получавали по 4000 лева. Много интересно е, казаха и не доказаха. Не, напротив, казаха, че има документи. Нека да бъдат показани тези документи. И ние, между другото, от Възраждане тук трябва да направя това уточнение, че ние не правим разлика от коя задгранична сила идва натиск и влияние върху общественото мнение в България. Ние смятаме, че това трябва да бъде ясно. Нека ние сме за свобода на словото. Нека всеки има право да изкаже своята гледна точка и всеки автор да има правото да изрази своето лично мнение, след като той застава като анализ зад него. Когато става въпрос обаче за новина, тя трябва да се базира на факти. И когато има дадено финансиране, което е чуждо финансиране, то трябва да бъде оповестено. Когато има една цяла група медии, които са финансирани от правителство, независимо кое е правителство, което не е българското правителство, а обслужва задгранични интереси, тези медии трябва да бъдат регистрирани като чужди агенти. Ние от Възраждане сме готови с такъв закон, който трябва да направи списък с чуждите агенти в България, за да може всеки един читател, слушател, зрител, на каквато и да било медия, да бъде наясно чия гледна точка чува в този даден момент. Тоест искате да кажете, че тези медии, които, например, се финансират от Русия, там трябва да пише, тази медия е финансирана от Русия и затова ние трябва да очакваме от нея тя да проправя прокремълската политика на войната в Украина. Ще се съглася с вас и, например, същото мога да кажа и за Америка за България, която финансира редица медии в България, които изказват едностранчеви тези и манипулират общественото мнение от години наред. Тук говорим за огромна група, медийна група, която прави това. И добре, говорим за 7 цифрени суми, като, нали, никой от нас не си въобразява, че американското правителство е алтруистично, да, настроено. Искате да кажете, че американското правителство е настроено вражески към България и заради това финансира тези медии, така ли? Американското правителство обслужва интересите на своята държава. Абсолютно нормално е всяко едно правителство да прави това.
те спрямо себе си нямат допусната грешка. Ние, тоест, българите, същото важи и за руското правителство. Разбира се, и за руското, да, и за иранското, и за израелското, така, за всяко едно правителство, казвате, което се намесва в медийната среда и в медийната политика на една дадена държава. От наша страна, от българска страна, това, което ние трябва да направим, е ние да дадем достатъчно информация на нашите сънародници, така, какво четат, кой го пропагандира и с каква сума това се случва. Защото когато имаме една 7-цифрена сума, отделена за пропаганда чрез медии в България, ние трябва да сме наясно, че тя цели конкретни политики и посоки. И това се видя като изражение в последното българско правителство, което буквално говореше с езика на една част от тези медии. Сутрин излиза текст в тези медии, след което от трибуната на Народното събрание с абсолютно същата риторика и аргументи слушаме политици. Тоест тези влияния първо купуват медии, това генерират обществено мнение, разбрах след това обаче ви купуват и политическа класа. Каква ще е ползата за българските медии, ако те бъдат изцяло субсидирани от българската държава? Това е невъзможно. Защото вие казахте, лошо е да има отвън субсидия за медиите в България, независимо от кое правителство, западно или руско. А в същото време тогава остава държавата. Всъщност как трябва да се издържат българските медии? Ако ви издържат държавата, това означава, че те ще слугуват на тези, които ще дават парите. Това, което се случваше години наред. Ако трябва да бъдем коректни към риториката, аз казах, трябва да има регистър на чуждите агенти. И когато един читател, слушател, зрител се информира, да знае откъде идва тази политика, която се информира. В крайна сметка, настроение и нагласи винаги ще има във всяко едно общество. Не, трябва да има алтернатива. Трябва да има алтернатива. Каква трябва да е тя? Това е алтернативата. Да има регистър. Коя информация, откъде идва? Ние сме много далеч от мисълта да забраняваме гледни точки. Напротив. Вие мислите, че някаква публика, някакъв ползвател на медия в едно малко населено място, не искам да обиждам никого, а той ще започне да разгръща сайта, за да види кой е собственик на този сайт, как се финансира този сайт. Всъщност, един депутат от действаща политическа партия, който притежаваше много медии, той внесе един закон, който има страшно много пробойни в него, който целеше точно това, да се знае кой стои зад определени медии. Но определени медии така и не дават заявка кой ги финансира, така че и никой не ги наказва. Защо? Редакционната политика на една медия би трябвало да бъде оповестена на, както и по принцип трябва да се случва във всяка една медия. Тук трябва да направим разлика, пак казвам, между гледни точки, в които всеки има право да изрази гледната си точка, след като застава с авторство зад нея, и да правим разлика между новина. Когато стигнем до там, че в новини имаме фалшиви заглавия, ние от Възраждане лично сме потърпевши от това нещо, и вие говорите тук за наказателни дела към журналисти, да, безспорно има репресия, има натиск върху журналисти и медии, особено по-малки медии, които се опитват да изразят алтернативна гледна точка. Но има и обратната хипотеза. Едни огромни финанси, които стоят зад гърбовете на медии, и журналисти, които могат да се позволят неверни твърдения, фалшиви новини, и те да бъдат съвсем облечени под формата на демокрация. Вие подадохте сигнал от Възраждане срещу журналистка от голяма медия за това, че тя направи свое разследване и не показа източниците си за това, че няколко депутата от Възраждане бяха вакцинирани, а всъщност Възраждане организираха протест срещу ваксините след няколко дни. Отново правите невярно твърдение. Възраждане от ден първи на пандемичната обстановка, ако обичате да бъдем точни към фактите, ето в момента, между другото, сме свидетели на какво се случва. Не, вие медиите подадохте заявление срещу Мария. Възраждане има теза, която е аргументирала стократно, че ние нямаме за или против ваксините. Ние казваме, това е въпрос на личен избор и никой не трябва да бъде принуждаван, било чрез вторични документи, какъвто беше зеления сертификат или достъп до работно място. Да, но вашите депутати имаха зелен сертификат. Вие разбирате ли правилно какво говоря? Много добре ви разбирам. Това да е личен избор. Всеки един българин има право да бъде вакциниран или да не бъде вакциниран. Тогава защо подадохте това сигнал в прокуратурата срещу заради разкрити лични данни? Но и здравен статус, което е наказуемо. И това ще го покажат съдебно. Но защо се интересувате кои са източниците на колежката?
Защото как вие влизате в моето здравно досие и разбирате нещо по отношение на моето здравно досие? Това е... В закона за радио и телевизия пише, че нито един... В член 15 пише, че журналистите не са длъжни да разкриват източниците си. Същото казва същото и Европейския съд закона, за правата на човека. Същото пише и в закона, че личните данни са защитени. Затова съдът ще отреди тук дали... Това е класическо слаб дело. Вие се опитвате да сплашите журналист за това, че той по някакъв начин подкопава доверието на вашите избиратели към вас. Нищо подобно. Тук става въпрос за разкрити лични данни. Тук става въпрос за липса на журналистическа етика. Не, тя нека не е разкрива. Какви лични данни е разкрива за това, че някой е вакциниран или не? Това не са лични данни. А къде е публично оповестено това? Кое? Дали някой е вакциниран или не? Вашите депутати го казаха в ефир. Аз ви питам къде е публично разкрито. Тя ги попита и те казаха да. Къде е публично разкрито? Какво дали един човек е вакциниран или не? Откъде е тази информация? Това е информация, която все едно е придобита по втори начин. Ама тогава това този журналист трябва да понесе своята отговорност. Какво значи по втори начин придобита? Именно Европейския съд за правата на човека казва, че трябва да бъдат защитени всички източници на информация и всички лични данни. И не бива данни да бъдат разкривани. Същите тези европейски комисии. Защото понякога... Може ли да не говорите върху мен? Да, заповядайте. Да. Сега, тук трябва да направим едно голямо разграничение между липса на журналистическа етика и това, което вие се опитвате да внушите като слаб дел. Не, нищо подобно. Нищо подобно. Съдът ще отреди и ще реши кой тук е прав и кой не е. Но ето това е конкретен тенденциозен случай, в който има натиск както от едната, така и от другата страна. И затова дебата за медиите е изключително важен и трябва да бъде много широк и трябва да бъде гледан не едностранчиво и не само през организациите, които смятат себе си за самодостатъчни да определят кое е демократично и кое не е. Защото в Българската национална телевизия ние сме слушали сме многократно, да не говорим за частните телевизии, но и в Българската национална, критики за това, че е допускана втора гледна точка на тази, която е облъчвана отвън за демократична. Обещавам така, да ви поканя в медийното предаване, което водя по-нататък. Нека минат изборите. Сега нямаме право да го направим, за да направим по-голяма, да, по-широка дискусия по тази тема. Но, за съжаление, времето ви изтече. Бихте да, могла да кажете са... доста. Благодаря ви за което. Не, просто зададох въпрос. Сега, от тук нататък хората, които са останали с допълнително време, госпожо Лакова, вие имате възможност 3 минути и 57 секунди са останали при вас. Какво бихте променила от тук нататък, ако имате тази възможност, или пък бихте помагали, може би, на тези, от които ще зависи промяната? В закони или в регулация или... Вижте, всички, които присъстваме тук, знаем, сме наясно, че медиите са четвъртата власт, но в тази власт смятаме, че трябва да внушат повече въздействие за образование и култура на идните поколения. Затова поколението на 21 век е различно. То освоява знанията си чрез визуализация повече, отколкото чрез четене. А който умее да управлява това нещо, може да въздейства. Нашите деца трябва да бъдат запознати с опасностите, които са около тях. Джендърството идва всеки ден с информация, с англосаксонски фондации и така нататък, които внушават нормалността, че е нормално да има семейство от еднополов и двама членове. За страха от това, че в един момент с едно обаждане по телефона може това дете да не е при майка си, баща си, а да бъде дадено на такова семейство. Какво ще има с медиите? Точно общото е в възпитателната роля на медиите. В внушаването на културни и духовни ценности. Вие бихте написала закон, в който медиите трябва да възпитават обществото, така ли? Това трябва да бъде прокарано чрез Министерство на културата, културни действия, промени, чрез програми, такива образователни взаимствани с културни мероприятия, така че да се възпитават християнските ценности. И това е ролята на медиите, да се съхраним. Ние сме най-бързо изчезващата нация. Нация, която се влияе от различни религиозни течения, такива ненормални за мен, против всякаква природа,
еднополови бракове и така нататък. Това е ролята на медиите, да възпитава българската музика. Да, ние говорим за музика. Да, но не мислите ли, че така бихте отнели правата на хора, които не мислят като вас? Ако канализирате медиите само в една посока. Но искаме децата да съвместно с родителите, училищата, процеса през образование и култура да върви в съхраняване на ценностната система. Ако вие сте собственик на медия, частна, така? Представете си, колко аудитория бихте събрали, ако вашата програма излъчва само възпитателни такива... Ами, вижте, въпросът е на с какви методи и средства интерактивни ще се работи. Mm-hmm. Примерно, аз съм собственик на една малка фондация, която има такава дейност. Образователна култура. Примерно, той е малка медия. Това е един видеоканал, примерно, е една малка медия, която внушава чрез филми, чрез дискусии, чрез срещи. По този начин християнски ценности да се запази. И как бихте се финансирали? Защото голяма част от медиите зависят от начин, от гледаемостта, от аудиторията, оттам те привличат рекламодатели и по този начин се финансират. Вие на каква аудитория ще разчитате, ако трябва да се финансирате по този начин, а не, например, от някакви чужди правителства или пък от някакви хора, които искат да вменят определена програма на вашата медия? Все повече растат хората, които биха дарили средства за съхраняване на ценности и за образование на техните деца. Така че има надежда, че не разширява се тази идея за развитие и образование на децата, съхраняване на славянските ценности, на християнството и обединение на в едно единомислие. За да ни има като нация, за да ни има като народ. Тоест, за вас ролята на медиите е да запазят българската нация и народ, а не да я информират, начина по който ще я информират. Дайте разширете малко, защото иначе така оставам с убеждението, че... Информираността е в самото им качество като медия. Те ще информират, новинарството е обвързано, то няма къде да отиде в друга дейност. Но така, посланията, които се предлагат да бъдат позитивни, както каза колегата, тези негативни черни новини. Ами ние колко цяла седмица или 10 дни слушахме моите уважения и светла памет на кралицата, но това не беше нашата новина, не беше това, което е необходимо на нашето общество. И вие не виждате образователен елемент в това, така ли? Не, не виждам, да. Не. Добре, 32 секунди ще ги запазите ли? Или ще довършите? Това, което искам да кажа, че ето вчера беше националния празник за нашата независимост, а новината, че ние не сме независими, тъй като посланието, което беше от президента, беше чрез Фейсбук. Това ще кажа. Ние не сме независими, за съжаление. Разширете малко, имате 20 секунди. Как не сме независими, защото президентът през Фейсбук... Чрез такива послания и новини, прякото участие на държавният глава в един такъв празник, който обединява нашата памет, нашия род, нашата гордост, че сме българи, показва. Аз какво да коментирам поведението на президента? Можете да кажете бюлетината? Бюлетината на русофили за възраждане на отечеството е номер 29. Господин Косаков, може да продължите тезата, която или пък да коментирате. Вие започнахте, аз ви прекъснах. Нещо, което един от проблемите, който ние считаме за изключително важен, е в българските медии по някакъв начин да се регулира, минимум може да бъде, но българска музика, български филми, театрални постановки, тъй като колежката застъпи този проблем. В момента тече процес на обезбългаряване. Това се прави най-напред в българското образование, където в учебниците по литература и история са изтръгнати от тези моменти, които формират нацията, които са свързани с историческата памет. А народ без историческа памет не е народ. Така че това е много важен проблем и онова, по което следва да работим, е свързано с промяна в медийната среда. За да бъдат обществени медиите, те трябва да изпреварват събития, да вървят след събитията. Примерно мигрантския поток. Защо не са си свършили работа на граница? Какво трябва да се промени, а не да се констатират нещата или наводненията? Къде са журналисти, които отидоха там да видят, нали, тези кметове, дали предварително нещо са направили, дали реките, нали, са почистени и така нататък. Тоест, обществената роля трябва да се изявява в една превантивна дейност.
И тогава би се получило, нали, връзката между медиите и обществото. Говорите за разследваща журналистика, която да отиде примерно в едно населено място, в което са изсичани години наред горите, след това става наводнение и там да има разследващи журналисти, които да кажат какви са причините, кой е позволил точно, да се разисъкат едни гори. Не е достатъчна разследващата журналистика. Тя е тази, която би могла да промени нещата. Вторият проблем. Трябва да има конкуренция. Трябва да се раждат алтернативни медии. Аз не съм съгласен с позицията на колежката от Възраждане, тъй като ето Свободна Европа се върна в България, принудена от това, че трябва по някакъв начин България да излезе от 111-то място. Ние бяхме 3 години на 111-то място. Времето ви изтече. Да, само с едно изречение бих искал да кажа, че ние от партия Коалиция за теб България с номер 13 държиме на експертността, професионализма и на високите управленски позиции да не благодаря ви, се поставят калинки, хора грамотни, които могат да извършат. Благодаря ви, госпожо Колева. Аз изцяло заставам зад журналистите и медиите в България, особено зад журналистите, защото много журналисти са перфектни. Аз лично бях потърпевша, въпреки че не съм завършила филология или нещо. Бях 2 години, водех едно предаване и цял ВИС съдебен съвет те позволиха и никой не отрази това нещо. Цял СЕМ спряха предаването, защото съм ги наричала за корумпирани така. Така че ги уважавам и ги ценя. Затова политическа партия Право има от много отдавна разработени бюлетина 22, проектозакони дори в тази област, които ще го предложим, малко ще се дообработи, така че с бюлетина 22, тя се е запомняща, защото годината е 22, така че правото бюлетина 22. Времето приключи. Благодаря на всички ви за това участие и желая успех на предстоящите избори. Ние ще продължим след малко музика с третата част на диспутен.